Здравейте хора, аз съм Мишо или Мино от Не така брат и искам да ви попитам нещо. Някога слушало ли ви се да изпитате такава жега, да ви е толкова топло, че усещате сякаш буквално лежите върху слънцето, горите в ада или пък още по-лошо? Виктория стои точно до вас. Днес ще ви покажа един доста иновативен начин как да се разхлаждате лятото, а именно да си направите домашен климатик. А това са нещата, които са ни нужни за този проект. Един тънък маркер, едно макетно ножче, изолир банд, една кутия за храна, една мека връзка или друг вид тръба, вентилатор от компютър и едно старо зарядно за телефон. Като за начало ще вземем кутията и по-скоро нейния капак, за да измерим това всъщност тук трябва да пробием за самата перка на вентилатора. Ще направим измерването по следния начин. Поставяме вентилатора в едния край на кутията и съответно с маркера отбелязваме по краищата на самия вентилатор. Тоест не тук, ами в самата ос на перката. Последния начин. Махаме и както се вижда имаме очертаните размери на частта, която трябва да изрежем. А сега трябва да вземем нашето макетно ножче и доста внимателно да изрежем кутията, като внимаваме да не я счупим от натиска. Та, след като сме взели размера на нашия вентилатор, е време да вземем размера всъщност и на тръбата. Правим оразмеряването, както направихме с вентилатора. Внимателно и леко с маркера очертаваме неговите размери. След като изрязахме частта, която не ни трябва от кутията, е време да залепим самия вентилатор за кутията. Сега ще сложим моментното лепило по четирите края на самия вентилатор, по следния начин. И сега го залепяме от вътрешната страна на капак. Оставяме съвсем леко да стегне самото лепило, казано диалектно. След като вече вентилаторът е залепнал за капака, можем да го сложим върху кутията и да добавим меката връзка. А сега ни остана само да свържем вентилатора към захранването. Трябва да увием черния кабел около жака на зарядното, а червения да поставим вътре в него. Така трябва да изглежда вашият климатик, когато го сглобите. И сега остана само да поставим леда в нашата кутия, който всъщност ще изстудява влезналия топъл въздух през тръбата, а вентилаторът ще го изкарва отвътре студен. Сега остана най-готиното. Да го включим в контакта. Това бях аз, Мишо или Мино от Не така брат. Ако тази идея ви е харесала или дори малко ви е охладила, дайте на клипа палец нагоре и се абонирайте за канала ни. До следващия път!